Това беше нарочно. Нека да видим какво е направил този път вашия човек. Качи снимка с намек. Добре, нека да видим защо е качил този човек снимка с намек. И какво всъщност се крие за тази снимка. Манипулация, хитрост, опит да се приближи, да ви вкара в някакви илюзии и фантазии, опит да изманипулира ситуацията в своя полза, опит да премахне вашата защитна стена и да я пробие. Опит да излезе от този застой между вас. Сякаш тази снимка, която е качил, е умишлено да усетите, че под повърхността на този студен, дистанциран човек всъщност стои човек, който е имал много възможности, имал е много мисли, много битка, много борба в мислите и съзнанието си и че този застой вече не му харесва. Сякаш опит да ви покаже, че това положение не е окей за този човек и че вече иска да е близо до вас. Също така да усетите, че всъщност много и прекалено много мисли за вас и че вече не иска да контролира абсолютно нищо в своя живот, иска да остави нещата такива каквито са, но реално не просто да ги остави такива каквито са, по-скоро да се пусне по течението и да види какво ще се случи с вас конкретно, ако се приближи. Това, което иска да видите в тази снимка е, че прекалено много е издържал, прекалено много е мълчал, прекалено много се е правил на недостъпен и е поставил маска на лицето си, но сякаш вече не желая да се преструва, не желая да доказва каквото и да е в тази ситуация. Иска просто някакъв обрат, иска да се завърне към вас, иска да е щастлив и то само с вас. Защо още е качил тази снимка? Защото във вас вижда доста сериозна личност, доста стабилна жена или мъж, сякаш с които би могъл да създаде сериозни отношения, да стигне до брак, някакси да има тази ценностна система, тези ценностни отношения, изобщо отношения, които да му носят тази хармония, тази стабилност, от които винаги е имал този човек нужда. Сякаш иска да видите, че под повърхността не стои този студен, дистанциран човек, а под повърхността стои човек, който нещо го боли, нещо го изяжда отвътре, дали спомени, дали мисли, дали вътрешна борба или илюзии. Но е разочарован от това, че ситуацията между вас не се е подредила по начина, по който този човек е искал действителност. Също така иска да усетите, че му липсвате и че всъщност иска да промени ситуацията и не иска да стои на разстояние. Това, което също иска да видите и за това и го е направил нарочно, е всъщност за да има достъп до вас, за да може да се приближи, за да последва след това една реална крачка към вас, но и да усетите, че този човек наистина ви наблюдава и се опитва да излезе от тези вътрешни блокажи и ограничения, както и застой между вас. Сякаш прекалено дълго е бил в енергия на отчелника, прекалено дълго обаче е останал свързан с тези ваши взаимоотношения. Това, което е направил обаче до този момент, е бил да крие чувствата си, да поставя граници, да си казва добре съм, да си казва всичко е наред, а сега тепърва, въпреки страха си, иска да действа импулсивно и не иска да крие истината, която е много по-дълбока от това, което мога да ви кажа. Така, да видим какво иска да ви каже този човек. Добре. Не ти казах, но всичко хубаво между нас беше истинско за мен.
Не ти казах, но ти благодаря, че ме научи да обичам. Не ти казах, че се връщам на местата, където бяхме. Не ти казах, че избягах, защото ме беше страх да те обичам. Не ти казах, че се усмихвам, когато чуя името ти и после ме боли. Хайде да видим още малко. Опитах се да те забравя, не успях. Ти не гледаш видеята ми, ти ги анализираш. Само едно твое съобщение може да ми върне усмивката. Колкото повече те избягвам, толкова повече те искам. Кажи истината, още ти влияя. И последно. Ако сега ми пишеш ела, ще ми е трудно да кажа не. Това са посланията от този човек, а това беше рубриката, това беше нарочно. Надявам се този разклад да ви е харесал.